Това въпрос ли е към мен? Горе-долу да се питам. Да. Директно тогава на въпроса, аз мисля, че ние трябва да съжаляваме повече за този резултат 0-0. Съвсем ясно и категорично го заявявам, макар че през второто по време, за първото по време трябваше да водим 3-0. Както всички видяхте, три абсолютни положения, не успя да влезе, но тук мисля, че трябва да отбележа, и то доста дебело, че започнахме матча още от съвлекалната с 10 човека. Не искам да коментирам съдийството, предварително казвам, и пак да се върна на въпроса на вашия колега. Нали, Славия също ще има тяхните аргументи, но това е моето виждане. Така разбирам футбола, така съм се научил, така са ме възпитали. Приемам това. Въпрос е към помощите на Рънна Берова. Заповядай. Доколкото е червен картон върху плановете за разбора на матча и за това как трябва да играе Берова? Ами вижте какво, червения картон, казах, не искам да коментирам, пак ще погледна. Но аз не съм тук да коментирам съдиите, аз съм тук да коментирам това, което стана на терена. За плановите, миналата година сме завършвали с по 9 човека и пак сме побеждавали. Имахме своите положения, пак повтарям, 3 абсолютно чисти положения за гол и не успяхме да ги вкараме. Смисъл такъв, объркаха плановите, защото момчета вече накрая, макар и с 10 човека, вие видяхте, че стояхме малко по-добре физически от Славия. Това е моето мнение. Въпроси към тренера, заповядай. Заповядай. Тъй като споменахте пропуските, нещо, което и самият Петър Петков коментира след последния бой, беше, че е хубаво, че се създава положение, но вече не се притеснява. Еми аз все пак ви благодаря за това въпрос, нали, съвсем коректно, но ние винаги става това, което ние го искаме. Нали, то е, футболната игра затова е интересна, зато и толкова привърженици, толкова хора гледат футбола. По-малко гледат гребането. Нали, създаваме положение, но ние успяхме за наше голямо съжаление, защото сега ще ми да оглавявам еднолично таблицата във времето класиране. Пламене, много благодаря. И аз благодаря. Това, че си отиш.